пали. Тво ти показа реши. Брат, брат, тук сме всички яко разбра. Само мацки мармала, бял и черен шоколад. Пали, пали тая пура, яко да дими. Кво ти показа режи? Брат, брат, тука сме всички, яко разбра. Само мацки мармалад, бял и черен шоколад. Парам ги, искам ги, стискам ги. Дявола виждам в очите ти. Тиха и скромна, била си модел. Всичко по теб е Коко и Шанел. Парам ги, искам ги, стискам ги. Още си ти пред очите ми. Клекнала между краката ми. Преди час ми разправяше друго, нали? Вие сте с темите на Видим Вест, мен Калин Иванов. Току-що чухте последното парче на MC Слав, Кво ти пука. Самият MC Слав е в момента на нашата скайп линия. Добър вечер, здравей и честито ново парче. Добър вечер, здравей, благодаря. Искаш да кажеш на феновете си, че не ти пука ли или... По принцип искам да кажа на хората, нали, да са малко над нещата, да гледат на живота малко по-готно и на всичко ще не е по-лесно. Mm-hmm. Добре, как дойде идеята всъщност за това парче? Разбрахме посланието. Идеята дойде, обадих се на моя композитор, на DJ Zik, и помолих го за нещо модерно. Направя го, хареса ми. Един друг колега помогне с текста и се получи цялото парче. Чудесно. Това ли е новият ти стил или? Новия стил. Придържаме се към старите проекти и към, нали, и новите. Долу-горе ще върват в тази линия. Нещо модерно, нещо комерциално. Последното ти парче беше за любов, за някаква романтика. Сега малко по-хард го раздаваш. Това означава ли, че и в личен план си се променил? Не, се съм си същия. Добре. Питах те в предното ти гостуване, питам те и сега. Зрителките, женската аудитория на предаването, сигурно живо се интересува дали MC Слав е сам или не. Ами продължава да е сам. Сърце не. Голяма любов. Оха.
Ами, пожелавам ти е. Освен на DJ Zeki и твоят колега, кой още е замесен в последното ти парче? Виждаме две хубави мадами в клипа. Ами, те са мои приятелки. Съгласиха се да направим видеото по-живо. Как, питахте и тогава, питам те и сега. Трудно ли се прави подобни проекти сам? По принцип не е трудно, когато човек има желанието и мотивацията. Когато човек е мотивиран, нещата се получават. Нали? Смисъл не ти тежи, въпреки нали, момента с големите компании, които работят на много по-високи обороти. Всичко е при нас, нали, самопродуциращите изпълнители, доста по-трудно от финансова част, от всяка гледна точка. Но въпреки всичко, който има желание, добри приятели, намира начин да се получават нещата. Добре, и за финала, какво... кога да очакваме МС Слав във Видин? Ами аз очаквам вашата покана, когато ме поканите, аз съм за да направим едно голямо видинско парти. Чудесно. Ами заповядай на 8 идния месец, когато предаването навършва първите си 2 години, малко, но от сърце. 8 ноември си официално поканен тук от ефира на предаването да присъстваш. Благодаря. Добре, благодаря ти. Успех ти желаем и когато стане готово до следващото парче, те очакваме отново в предаването. MC Слав, специално интервю за темите. Аз благодаря. За новото си парче, какво ти пука. А така всъщност се разделяме, а вие не забравяйте да ни пишете през цялата седмица и да ни гледате още идната събота от 18 часа. Имейлите и телефоните, на които може да го направите, ги знаете, а пък и ги виждате изписани на вашия екран. Така се разделяме, хубав уикенд и не забравяйте, че след рестарт нещата се случват по-добре.